превърна стана и райкин. Българския дух неуморим. Ана Първатли, теоретичен лицей Твърдица и София Мър. Общо взето не мога да кажа кое е повече така хармония с нашите приоритети, което по-малко. Няма такова, защото и диктовката е трудна, и есето е трудно, и да декламираш не е лесно. Най-важното е, че всички участници тук са събрани от идеята за отбелязване Деня на Кирил Методий, българската писменост. Всеки от нас си спомня като дете и ученик колко любим ни е този празник. По този празник няма спор в България, но няма и в света друга държава, която специално да отбелязва своята книжовност. Аз тук съм много впечатлена и съм благодарна на българската държава, че има специално внимание и специални програми, командирова учители по български. Учителите играят огромна роля. Ние живота си свързваме с тях като деца, но без съдействието на семейството, което възпитава в тези деца такова желание, това не би могло да бъде постигнато. Но най-впечатляващото е как нашата общност е съхранила този дух тук. В Молдова се проведе републиканската онлайн диктовка по български език под надслов "Езикът е страж на народността. Бъди грамотен", организирана от Асоциацията на учителите българисти, Управленията за образование в Тараклия и Комрат и със съдействието на ТУК МД. Кристина Герганова, теоретичен лицей Христо Ботев, село Валя Пержия. Асоциацията за развитие на българските общности в Молдова беше създадена именно с цел да поддържа както културата, така и естествено от първа очередь или на първо място от хората, които живеят в Република Молдова и са от български произход. Естествено, едно от най-важните неща, в които ние смятаме да инвестираме, това е децата, които ще бъдат носители на български език в Молдова, да имат стимул да продължават да го учат и да го развият, съответно в бъдеще, дай Боже, да станат студенти в Българския университет в Тараклия и по този начин да увеличат качеството на специалистите, които произвежда Молдова. Естествено, нашата цел и в бъдеще е да поддържаме всякакви такива движения, които са направени към увеличение на качеството на образованието на децата на българските деца в Молдова. Не само не говорим само за Тараклийски район, говорим и за българчетата от другите села, които са извън района.